тези дни се е разпространила тази игра, а именно Stray of Truth. Много готина игра и то по-скоро разкрива какъв си всъщност и мисля да започваме да играем. Кой екстремен спорт би опитал? Скок с бънджи? Не. Кайтсърф? Не. Планинско колоездене? Да. Обичам да карам. С какъв тип момиче би излязъл на среща? Готино. Забавно. Секси. Не си падам по среща. Това да взе с моите работи. Окей. Мисля да избера... Готино. Не, забавно. Каква кола би карам? Предпочитам мотори. Ретро класика. Каквото и да е, момиче в него. С момиче в него. Бързо. Бих предпочел... Според мен бих предпочел или ретро класика, или бързо. Ретро класика. Коя супер сила би искал да притежаваш? Ставаш невидим. Бих предпочел това. Ставаш невидим. Не. Да мога да летя. И това е хубаво, да мога да летя. И мисля да избера това. Какво би предпочел? Да отидеш на къмпинг, да играеш видеоигри, да пътуваш с приятелката си, да изядеш една пица и да видиш резултат от теста. Мисля да избера да отидеш на къмпинг, това е хубаво. И окей, сега да видим какъв е резултат. И си романтик. Аз съм романтик. What the fuck, човек? Окей, приемам. Ти си романтик, такъв ли си наистина? От типа червени рози и залези. Добре, страхотно, но ти не си просто романтичен. Милион неща определят един човек. Защо да се фокусираме само върху едно? Разкрий себе си пред хората, бъди този, който си наистина. Сподели своята истина, подари на вътрешното си аз малко свобода. И тук пише сподели във Facebook и мисля да го споделя. И хора, това беше клипа за сега. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк, коментирайте долу и както винаги, до следващото видео.